се и... Това не е за и отиваме, аз си му викам. Доктора, фата ми е на 2-3 кози, на 2-3-4. Няма да я запаля, мисълта. И му викам, най-голяма сега това ере с крилата путка. Здравейте. Здрасти. И той ми казва, ти смея, как майтап ли си правиш? Нати го е доктор. И другият, по-старият доктор, майстора, едно катинарче такова. Той мисли, че катинарче не може да се направи. Вчера прави хляб на татко, затова съм бърдял. Искам да знаете. Едно егно такова, аз съм майстор. И това ми казва. Докторе, пиши яра с крива путка. Много му е как да пиша така. Но погледай му путката крива ли. И той му казва, докторе, верно. Аз да не ме лъгам аз. Аз да не съм тук дошъл да си правим майтап. Бъзикаш се. Няма какво да се бъзика. Той вика, дай си такова егенето и личната карта на жена. Да, какво? И сега съм чак по интернет. Я разкрива путка. Видал си? Ма няма какво да те лъжа, вече. Уникален си. Уникален си. Сега утре пак съм коза. Отивам и викам на един мой приятел, котаракът му викам, байко бе, ярето ти е скрива путка. Да те е бъй буклуката, моето яре е скрива путка. Байко бе, ярето ти е скрива путка. Гледай сега. Не, сериозно ти говоря, че аз не съм бъз. Клиторът му е вън. И иска да... Мина такива има. И такива жени има. Айде, как да е? 804 Ти колко? Донеси ми това. Кой ли не си виждал, бе? Кой ли не си виждал? 804. На мен жена, нали, ще удариш един език, все едно, че не се е ебал. От тук нататък се оправи. Ако иска се тури очилата. Ми как? Ма така е, бе, бе. Език се едно, че не си ебал. Как няма, бе? И ти не знаеш кой е без. Поне да разбереш, не? Да го седиш в косът. Какво да направиш? Ма не дей се смея, момци. Него ще ти тури главата вътре в чинията. Какво да правя, бе, Александър? Да усетиш вкуса. На къв няма, ти не знаеш. Страшен си. На той типа си полу. Опасен тип си. До година 50 години. Те ски са. Не знам. Те си не ги знаеш, чакай малко, чакай, те са англичанки. Те са чужденци. Ти знаеш ли, като почнах аз да уча английски. И викам, как е? Ела при мен. И англичанката ми казва, тук на ъгъл до мене. И ми викам, hello. Хело, здравей. Така. Hello, здравей. Насвятках се аз. И отивам да викам на англичанката, hello. Ми се беше. Пари, се окупляваш ми се. И ги викам, гелборда. До куста. Ти си объркал езиците. И той вика, ела бе, Денче, ела, че е направо. Нико. Нямаш време. Всички е смеят, че се пата. Всички ли са цялото село или са от село? Утре да ми скъна избля доматки. Ами ако си там, гледай да си там. Да не стане като миналата година. Обаче, каза ми някой. Да си там, да не стане като миналата година. Обаче жените не се плашат. Не се плашат. Утре сега ще виж. Коза съм утре, ма. Устаряла, чули. Стара. Какво направя? Колко са забаязали? 3-4 часа да се окуплявам. Ти колко искаш? Чай, ме, ти колко искаш? 3-4 часа. Ми колко, бе? Браво, така трябва. Браво се вика на моят Петко.
На конят ми се вика, браво. Що? Как? Ти колко искаш? Как ми ставам по-малко купая? Ще си изпия ракета и си тръгна. 3-4 часа много е. Как ще мога? Тя е хамалска работа. Аз съм трудолюбив. Усърден. Не е страшно. Трудолюбив съм, бе. Уникален си. Аз не мога. На той ти си по-го. Да. Това обаче спали го целата и ще ме... Ще дойдем на гости някой вечер. Царево. Царево имам къща палата. Но що не живееш там? Защото имам животни, бе. И съм трудолюбив. Нека по-напарницата скъне ми бяда. Матки и каката, нали? Но, тъй. Че не мога да намеря козите къде. Куда ги пъка? Чуй сега. Заедете, бе.